Хайде, Лело, чакаме. Знам. Лело, аз няма да кажа. Аби, ти бъж, бе. Юнацка. Хайде, Лело, сега си готов. Хайде. Що се притеснявай, когато си готов, тогава спочва. Виж, знам. Малко съм, Лело. По-сумно. Преди къде ли? Откъде сте роди? По-красиво нямаше как. Айде сега, Роберто, получава подарък. Някой да не падаш от толкова път. Айде, Браво, Лело! дай микрофона. Браво, бе! Ей! Айде сега това си подарък. Айде. На вас, кой ми казва, че вие не слушате? Сега камерата е. Сега слушат за апарат, къде си. Чичо, хареса ли ти? Най-после, бе. Това е от мене и от кака ти е сега. Айде. Сега кой е следващия? От Лели и от Чичо Румен? Айде, Мартин, дай микрофон. Какво искаш? Чакайте. Затвори никой да речи вече няма. Лайф има в момента. Добре, бе, аз затворим, защото е хубаво да затворим. Сега, стихчи ли? Танц ли ще играеш? Песен ли ще правиш? Кой ще правиш? Песен. Коя песен? Айде, дай микрофон. Искаме. Айде, бъдете там на нашата. Ади! Абе, кича, я там бе. Айде, аз ще играя. Иска едно пиано на пианите. Чакай. Силно, Лело. Абе, Айде, браво. Само да пробваме. Където с хал, бе? Ей, гяди ми, гяди ми. Айде на Мартин подаръка да се дава. Заповядай, Лело. Нещо прекрасен. Отвори да види чудесен. Айде, Мартин, какво е? Да, бе. Първале, мелале. Леш направо. Само певеци, бе! Заповядай ти, Лело. Що здраве, искаше? Какво е то? Кажи. Хеликоптер. Браво! Това е дрон, който лети и свети, Лело. Има ли камера? Еми ти ще сложиш ме? Не знам, може да има и камера. Искам да ми купиш такова. Всеки си има подарък. Сега кой е наред? Диана. Айде. Сърцето ми. Айде, Диана. Трябваше Мама, първо ти тя. ще играеш ли, пиче? Кое време той чака да тази? Голямо внимание. Изчезна, вика, че... Така, Вика, че изчезна. Мартине, къде сме? Ела малко така, да. Хареса ли си подарък? Да. Браво. Сега, тате ти, кичек да играеш, аз викам бе, тате. Айде играй един кичек на Ама тате. татето да свири. Пусне музика. Аз ли да свиря? Айде, татето ще свири. Айде. Айде сега. Играеш, мама. Айде. Малко изчакайте, забавете. Не удължавайте, забавете само. Дин ми джекни. Къде си хеликоптер, веднага хеликоптер се прави. О, девно. Аз ще малко да Oh!
Бързо на детето ми има два подаръка. Стой там, Диана, качи се на стола, бързо имаш подаръци, ще това нещата. Слуша много. Много слуша. Айде да отваря да видим какво има. Бързо, сядай. А говорим за слушане, слушането ни слуша толкова. Когато слушаш. Вау! Ти тук правиш мама на пати да е. Аз трябва да съм тук. Една услуга. Айде сега стои. Не, защото капашка. Първо капашката ми. Второ тук ще проверите. Да, вътре има нещо. Помага на мама. Ще чисти. Ще чисти с мамото. Хареса ли? Да. Браво. Айде сега другото. Тя го отвори, ето го. Браво. Сега. Генито. Аз говоря що. Айде, говори. Сега. Айде геница да закачи там на стола. Не е на стола. Песента бързо. Пригответе телефон. Бързо. Е тук детето ми.